Здравейте, аз съм Стинмай и първо искам се извиня за нискокачественият ми микрофон, на който му е дошло времето за смяна. Но както и де, нека си дойдем на темата Battleground. Играта приближава може би вече около месец и половина. Имам доста изиграни часове на нея, но това да ни качвам клипове се поражда от множеството проблеми, които се породиха при снимането и проблем от сорта на лагване на футиджа, докато играта върви с над 40-50 FPS или пък липса на звук на играта в футиджа и разни такива нещица, които са доста досадни. Но май вече всичко е окей и се надявам да продължи да бъде така, за да има редовно клипове. Следващите няколко минутки ще видите моята първа заснета игра, на която съм надкосан от първото място. И да, приятно гледане! Ими заглушител на SMG-то. Нямаме гранати. Тук видях някой, който най-вероятно ще има дебни. Оп, ап. Един по-малко. Окей. Хайде, бъде. Излез от къщата. Или ме вижда, което е малко вероятно. Ето излиза. Трябва ми оптиката ти. Има малко патрони. А на то така му лъкна. Да, бе. Какво имаме тука? Нищо, което да ми трябва. Тръгвай, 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 тръгвай. Исках да има снайпер, но явно няма този късмет. Hello, buddy. Айде един по-малко. Къде ти е това? Къде го сгазига? Тук му е тялото, а това? Нещата му къде си? Е, тук си. Абсолютно възможно някой от някъде да ме снайперира. Хелмет 3, точно това търсих. И всичко друго си имам. Да, всичко друго си имам. Да спрева древник. Не е интересно, кой откъде го стреля? Чувам само някакъв тропот. Един по-малко. Има ли някой тука някъде? Не, няма.
Ами добре, това беше от мен за този епизод. Надявам се да ви хареса. Ако е така, дайте почвам горе коментирайте, оценявайте и очаквайте още много клипчета от тази игра. Вау!